Следващите ни гости са семейство вече 36 години и почти от толкова работят заедно. Двамата са създали песни, които се припяват от поколения българи. Как певицата Мая Нешкова и композиторът Кирил Икономов, нейн съпруг, разплакаха българските емигранти по света с новата си песен, посветена на България, и как пазят семейното си щастие, ще ни кажат те сега на живо. Здравейте! Здравейте, семейство! Как сте? Благодаря, добре, живи, здрави. Слава на Бога. Новата ви песен се казва България. Разкажете ни малко повече за нея, как се появи. Аз бях инициатора. Исках я такава песен, защото знаех, че имам какво различно и друго да кажа в една песен за България. Аз съм човек, който е стъпил здраво на земята българска. Всичко това, което правиме през годините, е близо до нашите традиции, до фолклора, до наследството от родители, от деди. А просто така съм възпитана и така усещам нещата. И знаех, че имам какво да кажа различно. В много интервюта така се самопровокирах дори да обяснявам защо съм различна и намерих това, което точно искам да кажа, че България това съм аз. България това съм аз. Да, това сме ние сега. И това е моето послание именно към всеки един в България. Аз съм част от живота, който живееме, от проблемите и от всичко това, което се случва всеки Божи ден. За съжаление, винаги в някакъв негатив и не мога повече да мълча. Аз съм артист човек, мога да пея, мога да го кажа. И моето послание към всеки е: не може да искаме държавата ни да е прекрасна, а ние да не сме. Всеки един от нас е това, което е държавата ни. Всеки един, ако е перфектен във всичко, което прави и е честен вечер пред себе си, или поне се стреми, естествено, всички вървим по път на развитие. Не може да сме перфектни постоянно, но да се стремим и да носим основно тази идея в себе си, че всичко това, което правиме и което не правиме, естествено, сме пасивни, рефлектира върху състоянието живота на държавата ни, в крайна сметка тук растат децата ни. Естествено, че светът е отворен за всички. Повечето от тях искат да растат или поне да живеят живота си някъде другаде. В чужбина, както се казва. Което е много има засилване на тази тенденция. Все повече хора говорят за това, че биха искали да се махнат или поне техните деца да се махнат. Да, но ако искаш в един момент да се върнеш, къде ще се върнеш? Трябва да признаеш, че си дърво без корен. Тоест, какво място ще завади? И защо да си на страната на отчаянието, че не можеш нищо да промениш? Защо трябва да носиш това в себе си? Окей, светът е отворен, аз нямам нищо против. Всеки е свободен да отиде където иска и да избере къде да бъде. Но аз мисля, че не случайно сме се родили тук. Не случайно и в много древни писания пише, че е много важно какъв въздух дишаме, каква храна ядеме, че трябва да е произведена на 100-200 км, че билките в нашата страна са точно тези, които лекуват нас като индивиди, не някой друг, който е на хиляди километри. Значи всичко това е много свързано, много дълбоко свързано и ми се струва, че това и индивидуализма, индивидуалността на един индивид, да покажеш, че ти можеш да продължиш. В крайна сметка, ако погледнем реално, ние сме черешката на тортата на една много дълга верига. Баби, дядовци, прабаби и така нататък. Ние сме последното поколение, което трябва да прибави нещо към всичко онова. И в мене кипи такава борческа кръв. Аз не мога да се примера. Факт е, че толкова години се борихме за честит рожден ден. Аз го преживявах, че трябва на рождените си да пеем на английски. Това ми е обидно на мен. Не защото хубаво, окей. Но това си е тяхната култура, техния фолклор, тяхното мислене. Ние всички сме различни. Света може да е едно голямо село, но ние имаме идентичност. И аз се чувствам много силно в кръвта си и я отразявам в творчеството. Какво провокира песента в хората, към които я адресирате, в българите? Да, срещнахте ли реакцията, която очаквате? Реакцията е много светкавична. За мое щастие, разбира се, за моя радост. Много хора казват: вие пеете, ние плачеме. Други казват: да, трябва да направим всичко възможно, за да може България да е прекрасна, такава каквато искаме. Друг човек ми пише: да, се върнах в България точно заради това, заради децата си, заради самата България, заради нашите традиции, защото аз песента пея Портрет на Левски. Една фраза, която е достатъчно да определи целия ни живот, нали?
Други хора казват, да, майче, това ще стане абсолютен хит, ще остане след нас, ще стане химн. Болеят хората. Определено болеят. Дори разбрах, че има хора, които едва ли не са чули песента и са се зарекли да се върнат благодарение на посланието. Да, има и такива. Аз единствено във Фейсбук съм пуснала песента и в Ютуб не сме направили все още клип. Не сме я представили все още достатъчно пред публика, нали? Тя е съвсем прясна песента, но реакцията е светкавична на тези хора, които се задават въпросите. Има и друго нещо. Пред избори сме. Всеки трябва да отиде и да направи това, което си иска от него най-малкото. Най-малкото поне да отиде да гласува, за да може с нещо минимално да промени цялата ситуация в България. Не може да оставяме така нещата. Не може, пораженчески не може да гледаме на нещата. В никакъв случай. Но със сигурност и вие в годините сте имали своите моменти на отчаяние и на липса на надежда. Това като че ли никой не подминава в житейския му път, особено когато живее в такива бурни времена, като тези, през които е минала България през последните 20 на години. Така е, така е. Аз да ви кажа, че понеже сме тук за песента, да ви кажа, че е много отговорно да се пише песен за България, защото особено вече на нашата възраст, когато сме, човек трябва да е подготвен и с това е голяма отговорност. Аз се радвам, че Майя толкова време искаше да я направя тая песен и се радвам, че когато стана на 60 години, озрях да я напиша тая песен. Искам да ви кажа, че съм изключително благодарен на много текстове минаха през ръцете ни, но съм благодарен много на Цветан Начев, един от нашите изключително добри поети, с който доста време работихме за да може да се получи точно. Не са да работят в екип тези неща, те просто не се получават. Радвам се, че адресът е постигнат. Май имаше само преди няколко дни концерт във Варна. За първи път пуснахме тая песен и я пуснахме последна и бяхме изключително щастливи. Публиката като отрязана стана права през цялото време на песента. Много добре. Много добро така. Хората се обичат. Обичат се и това нарадва. Радвана, просто това е радостта на всеки един творец, който създаде една рожбичка и тая, дали. Казали сме, че тая песен не бива да се припознава от никакви партии, от никой. Тая песен е на народа. Тя е независима, да, тя дали сме на народа и никой така да. И се радваме, че посланието е точно. А ще дайте ли клип, както казвам? Клип ще правим. Ще правим клип. Ще правим клип. Питахте за отчаянието. Отчаяние в нас никога е нямало. Както и да ви изглеждаме. Ние сме едни, как да ви кажа, едни мухикани, едни оптимисти, ама може пред нас да е ямата. Утописти даже. Ние казваме, ще я прескочим. Това е страхотно. Да. И това е хубаво, че вярвате в доброто бъдеще и по принцип сте вярващи хора. Знаем, че преди 20 години сте построили един храм в Благоевград. Да. Ние отидахме да проверим как изглежда той днес и предлагам заедно да видим. Това е изненада. Го е построила, защото така и са казали, нали? Тя за това, понеже си е нямала дечица, казали са да го построи, построява го, обаче Бога върши чудеса. Да, и дава 2 мили рожби. Щом съм аз тук, кой желае, като види, че е отворено, да заповяда. От сърце ги посрещаме. И чудеса стават. Тук са мощите на Свети Нестор, моето момиче. Абсолютно, вие ме развълнувахте изключително. Леля Верка. Аз да ви кажа, колкото така да ви е странно, това нещо, ние като построихме с Майя, просто са, така, нито не е казвано, нито просто решихме, че трябва да направим там храма. И когато го построихме храма, 2 години след като го построихме, дойде един поп от Канада, отец Ноцков. И той напита, казва, защо построихте тук храма? Искаше да служи. Защо построихте храма? Нещо казва, казвам, не, просто решихме с Майя, че трябва да построим и го направим. С мощичките на Свети Нестор и просто е много силно място. Много силно място е. Но ние не сме го избирали, просто
Казахме, тук ще... На времето се хвърлихме. Хвърлихме се на времето. Не може да си представите, това беше утопия преди толкова години да се строи той в парка и казват, нещо да са разрешително в самия парк да не дадат. Това е утопия. Нали? Но изборихме се всичко. Още едно доказателство, че няма моменти на отчаяние и моменти на предаване. Кажа, че наистина беше някакво чудо, че ние успяхме там да заведахме гладиците, направихме копка, така, дойде и след 2 години идва, той е поп, може и да служим и служи, и щом искаш да служиш, служи. По време на разкола. По време на разкола. И казвам, искам да въпитам. И напита, нещо, сънувахте ли нещо, какво, що, казвам, нищо не сме. И той казва, вижте какво, вие не ми казвате истината, но да знаете, казва, че през 100 години е предсказано, че тук ще има храм. Ние го разбрахме след. И ние го разбрахме тогава. Това е последният път на свети Иван Рилски преди да се качи в обителта, нали? Но една баба Дача имало, която е като баба Вангевел, през 100 години, тя казала, тук ще има храм. Ще минават каруци без коне и хората ще си говорят през стъкло, както ние сме сега пред това предсказание. Отново с Божията воля и разбира се, не се бави добрата новина с Виши, че ти забременяваш Мая и сега вече имаш двете близначки, за които ви предлагам да си поговорим след кратката пауза, защото трябва да изпаднем в една такава, аз обичам да казвам, и след това ще си поговорим за вашето семейно щастие, за двете ви деца да са живи и здрави и за живота. Как ви върви? Разговорът ни с Кирил Икономов и Мая Нешкова продължава. Преди малко те ни разказаха за новата си песен «България» и за храма, който преди 20 години са построили в Благоевград. А сега ни се иска да навлезем в малко по-личното ви пространство и да поговорим за вас като родители. Само че този разговор винаги трябва да се води в присъствието на всички замесени, защото гледните точки са различни и затова ние поканихме и вашите две прекрасни дъщери. Заповядайте, момичета. Много се радваме да ви видим. Здрасти, Весела и Йоана. Как успяхте да го скрите, Това ще кажете семейството. Ето, дъщерите могат да пазят тайна. Заповядайте. Ако искате ако може да всички не, ще има тясно. Ще има тясно, добре. Ето ги децата. И сега слушат ли мама и татко, кажете, защото според мен въпросът вече трябва да е така зададен. А ние ги оставим в студиото да работят. Те работят за нас. Браво. Кажете сега, да слушат ли вашите, така да се каже? Слушат, когато искат. Кога слушат, кога не слушат? Зависи от ситуацията. Тоест, съобразяват ли се с вас, налагат ли ви правила или по-скоро по-свободно? Не ни пускат определено да си правим каквото искаме, обаче съобразяват с нас. А на вас какво ви се прави, те не ви дават? Така да кажа. Нормалните неща за възрастта, да излизаме навънка по заведения, това. И какво? Колко строг е режима вкъщи всъщност? Либерален. Има моменти, в които е много строг, защото трябва да е строг. Има моменти, в които ние се превъзпитаваме с него. Няма начин. Аз, като върна назад лентата 2 години, моята си лента назад, не мога да се позная колко съм се променила и колко неща съм натиснала в себе си и съм пречупила. Каква си била преди 2 години? Много неща не допусках, че по-строга, по-ограничена. Консервативна? Консервативна, да, с една дума казано. И виждам колко... И аз самата съм израснала. Наистина ли е така, момичета, или усещате го? Мисля, че мама вече е така ларш, така да се каже. Наистина виждам, че децата са ни учители. Убеждавам се в крачка. Киро, ти по отношение на бащинството, промени ли се нещо драстично ти? Ти по-скоро затягаш режима или трябва да го разпускаш? Като македонец съм си подготвил пушката. Аз да се оплача, че е много либерален. Стои пушката. Прекалено. Либерален? Прекалено, да. Плаши така пилцата с пушката, но на татко момичетата, нали? Те слабост, няма как. Има моменти, в които го упреквам, че не ме подкрепя достатъчно. Много лесно може да разберем. Само, момичета, ако сте закъсняли и се прибирате след времето, в което е трябвало да се приберете, кой искате да срещнете на входа? Мама или тате? Кажете си го. Различно. Аз тате. Значи наистина ти си по-либералния. Това е ясно. Ти различно, защо различно? Мама зависи от настроението, ако сме прекалили
Мама почва с карането от вратата. Тате, добре, остави ги, айде, закъсняли се. Не, то не е точно в каране, тя се опитва с погледа си едва ли не да ни докаже, че не е трябвало да правим така. Докато тате, да не се повтаря. Те ни казаха, като си говорихме в предварителния разговор, не бяхме в ефир, че само да хлопнете вратата, че сте прибрали вече и тогава заспиват. Да. Защото родителите много се тревожат. Ние затова не можем да го разберем, защото още не сме родители, но... Видите. Моите още са малки. Те видите, колелото се върти. Ние сме просто един екип здрав, това мога да кажа. Взаимно си правим отстъпки. Майя каза, че те са ни учители. Децата, защото на практика така се получава. Ние трябва да... Те слушат всичко, каквото им кажем, но те също ни дават всеки ден по някакъв урок. А пък те осъзнават, че мама и тати винаги говорят истина, защото каквото и да кажем. Само като те помислят, че майка им толкова години сме ги чакали и майка им цялата бременност, аз не знам дали знаете, че май 8 месеца, те са осмачета, те се родиха при изключително сериозна ситуация. Ма не им личи, какви са високи. Рискова ситуация, но майка им цялото време беше на легло. Пред цялата бременност тя и майка им, докторите даваха за пример. Да, ако някой иска да ражда, инвитро или каквото да. Ако си готова да лежиш като Майя Нешкова, ето, више, хубаво. Ако не си готова, значи напускай. Да. Просто даваха. Не, ти май как се връщаш към този момент? Тежък ли беше за теб? Ами, сега винаги с благодарност се връщам. Защото всичко това пък ми е дало най-хубавото нещо на света. В момента, в който ги родих, притежавах света. Чувствах се най-щастливия човек. И може би радостта ми била още по-голяма, защото съм успяла да се преборя с субективни и обективни фактори. И така... Да, виждаме колко си щастлива на бебешките им снимки. Коя е момичета? Аз си ги познавам. Да, с биберона. Аз съм с биберона. Ти си с биберона. Ивана с панкарската прическа. Да. Между другото, Весела беше до 5 години с биберон. До 5 години и криеше биберона. И като си я загубеше или я скриехме, и тя отиваше в магазина и имаше такъв етюд. Тази, за куклата. Да, на куклата, да. Срам я беше, че... И сега вече абитюрентски бал ви чака. Нали така? Това вие тази последна година сте, нали? Или те също до май се учат? Да, сега. Почнаха ли вече да мислите? Да, верно, че учебната година започва, ама сигурно ще се почват вече мисли за... То трябва да се почне, защото не че трябва на последния момент. И какво мислите? Какви са вашите планове? Какво ви се учи? Ами аз съм пълен хаос, още не знам изобщо какво искам да уча. Вие сега завършите музикалното, нали така? Да. Искам да ви кажа, че много здраво и двете, много здраво пеете двете. Сега за първи път в Варна застанаха вече бекграунд отзад, зад майка. Абсолютно, да. Бек вокали. Ивана, защо се смееш? Ивана Солова направи вече. Ивана направи дебют пред публика, която си е купила билети за концерта. Варненската публика направи много добре. Обещах и тя прояви интерес към форматите и аз си обещах, че ще й покажа какво е истинската сцена, да реши дали това е, което иска в живота си. И направи страхотен дебют там. След това ми помогнаха и в вокалите. В България спяхме заедно накрая. Да, беше много емоционално. Тоест, вие ще бъдете щастливи, ако те тръгнат по Аз искам те да са щастливи. Ние ще бъдем щастливи, когато виждам, че това, което правят, им носи удовлетворение и се чувстваш щастливи. А вие между какво и какво се чудите? Каза, при тебе е пълен хаос. Просто не съм сигурна още точно какво. Защото музиката винаги може да се набави, винаги може да се занимаваш с нещо свързано с нея. Като хоби имаш предвид. Да, смисъл, така ли, че имам някакво образование. Да, музикално. Мога да продължа с още нещо и после да имам няколко неща. Не само музика и да нямам... Добре, какъв вид професия тогава? Вторчите науки, икономика, нещо с компютри, не знаеш. А ти? Аз съм решила, че искам да пея със сигурност. Това, че искам да го правя с... Не знам, не точно като хоби, просто от желание искам да го правя, не за да се изкарвам парите. Това, защото в един момент ще го... С ентусиазъм се може да. Ама като си стане професия, си вадиш хляба, няма. Да, въпросът е, че искам да си го правя заради себе си.
И оттам нещо друго, което още не знам какво ще бъде. Добре, стига за учена, айде, че сигурно е досадно. Хайде да поговорим малко за личен живот на момичетата, не е много удобно. Пушката, държиш ли я? Да, пушката. Заредена ли? Крилата заредена е. Какво става с гаджетата, момичета, ако удобно се? Вие позволявате ли си да, как да кажа, да имате гаджети и да ги запознавате с баща си? Не знам как да се изразя. Май се чудиш. Не знам. В смисъл, първо трябва да сме сигурни, че човека, който е с нас, е достоен за да се запознае с тата. Има ли такива до сега? Май. С нас има майонези, го. Той тата е опасен. Изглежда миличък, ама. Като си заплюе някой, после... Случвало ли си? Има ли такъв случай? Да го запознаете той с винаги момче? като види някой нов човек е на штрек и иска да го провери изцяло. Тата, между другото, създава някакво такова впечатление за много, не знам, много страшен човек, обаче когато се запознаеш с някой, като види, че е свестен и после става душите. Много. Да, той иска някакси първо да всъщност е благ, по-скоро благ. Да. Просто респектирам. Това е сериозна тема. Вие внимавате много какво казвате и има респект. Трябва да се посъветваме с мама, да правим стата. Да, там се почва, нали? Тройката го загражда. Виждаш ли? Знаете механизмите, ти си момче така ще стане. Аз съм кръгова отбрана, абсолютно. Не, ти си кръгова отбрана. Кои са тия неща? Естествено. А вие, ето сега, те се чудят какво евентуално да следват различно от музиката. Подмятате ли им някакви неща? Да речем, и повечето родители в такива моменти се изкушават да кажете, що не запишеш едно право или една икономика или там нещо, някакъв съвет дават на децата си. Конкретни не, но непрекъснато разговаряме, защото аз също така съм тревожна, че аз бях ориентирана още на 3 години какво искам да правя. И това, че при тях не е категорично, ме притеснява, естествено. Времената са трудни, динамични, всеки родител иска децата му да са добре, но знам какво е да правиш в живота си това, което обичаш. Ти си винаги на вау, ти си щастлив от това, което правиш. Естествено, казано е, че като правиш това, което обичаш, и парите сами ще дойдат след това. Но те са още живеят много материално време. Парата стои на много важно място. При нас не е било така. Защото няма какво да си купиш това парата. Напротив, беше пълно с пари. Не, това казвам, няма какво да си купиш за тях. Може би, но просто... пълно за купуване. Да, сигурно си прав друга тема. Но много е материално времето и това, че половината им съзнание мисли за парите, може би е защитна функция на самото време. Вие, момичета, материални ли сте в този смисъл? Увличате ли се по... Ето, кой тинейджър не иска разни неща да има? Много хора, аз познавам много тинейджери, които изобщо не се интересуват нито какъв телефон, имат нито какви будки. Така ли? Трябва да ме запознаеш някакви. Аз такива хора си държа. Само с такива. И някакви изключения познаваш според мен, защото, не знам, в училище сигурно се сравнявате по такива неща, нали? То е неизбежно. Не знам, ние не сме от този тип. Каквото си имаме толкова, но там нататък няма това сравнение. Че нямате нещо скъпо или ново и така? Няма и да се хваля толкова какво скъпо имам, просто предпочитам да съм осигурена и да мога да правя нещата, които искам и да знам, че имам материалните неща, да си осигуря осъществяването на мечтите или нещо такова. Сега, последно, откъде ви отвлякохме ние? Къде ви бяха оставили мама и татко сутринта? В студиото трябваше да работим, няма уроци. Много сложно го направихме, така че да разбера, че и за което много ви благодаря. Изненадата за сигурност беше приятна, съдейки от начина, по който строят децата ни сега. По кой начин ги оставихме и излязахме. Изведнъж как цъфнаха. Изведнъж цъфнаха и църквата въобще. Аз пак искам да кажа, че децата има една хубава патриархална среда вкъщи, обичат да помагат, обичат да се причасти към проблеми, към външната среда, към животинчета, гледат постоянно да помагат, котки, кучета. Добри момичета. Благодаря ви. Майя Нешкова, Кирил Икономов и техните две прекрасни дъщери. С това завършва днешния предиобед.